Това послание няма име, няма зодия и няма адрес. Ако си тук, то просто е за теб. Душата ти вече е разпознала енергията, още преди да чуеш думите. Нека видим какво се подрежда в пространството на тази седмица. Какви уроци, какви подаръци, какви тихи прозрения чакат да бъдат усетени. Докато разбърквам, не мисли за нищо конкретно. Просто дишай. Позволи на сърцето си да се свърже с тази енергия. Ако нещо ти докосне по време на това четене, няма нужда да се питаш дали е за мен. Просто ще усетиш, че е твоето. И сега, нека видим какво послание идва към теб. Ще изтегля 5 карти. 5 отражения на енергията, която ще премине през теб тази седмица. Първата ще ни покаже основната вибрация на седмицата. Втората карта ще покаже какво ще ти донесе подем и вдъхновение. Третата карта ще покаже какво може да те извади от баланс. Четвъртата, къде да насочиш фокуса си. И петата карта ще бъде посланието на Таро за растеж. Ще влезем и в гората на собственото си съзнание. И ще изтеглим една карта от оракула Таинствената гора. Ще обърнем на края на видеото и ще завършим с нейното послание. Нека дишаме заедно за миг. Едно вдишване за приемане и едно издишване за освобождаване. Първата карта показва основната вибрация на седмицата и това е паш чаши. Мека емоционална енергия, която отваря сърцето и връща нежността в ежедневието. Тази карта говори за малките вдъхновения, които стават големи, когато ги забележим. Говори за начало на отношения, за възможност да направите добро впечатление. Може би ще получиш известие от близки хора или пък ще получиш шанс да развиеш талантите си. Може би ще поставиш началото на свой нов проект, вярно на етап мечта и визуализация, но с това започва всичко все пак. Втората карта е Страшния съд. Картата на пробуждането. Тук подемът не идва отвън, а отвътре. Това е моментът, в който осъзнаваш, че вече не си човекът, който беше вчера. Картата ти казва: разкрий потенциала си, възкреси талантите и способностите си, издигни се от прахта. Потърси в миналото си и вземи оттам само това, което може да оцелее в настоящето. Това, което е жизнеспособно. Повярвай в чудесата и потърси сила в корените си, в семейството си. Луната е карта на илюзиите, на неясното, на съня. Това, което може да ти изтощи тази седмица, не е реалността, а историята, която умът ти създава за нея. Внимавай с колебанията, с прекаленото вглеждане в чужди емоции. Не всяко усещане, което хващаш, се отнася за теб. Не се самонавивай, не изпадай в истерии и не позволявай на неискрени и двулични хора да замъгляват погледа ти. Пасивността, апатията, мързелът дори могат да ти изиграят лоша шега. Петица жезли. Тук Вселената ти казва: не бягай от напрежението. То не е хаос, то е искра. Конфликтът ти показва къде има страст, къде има движение, къде все още ти пука. Фокусът ти е в това не да се бориш срещу енергията, а да я използваш като гориво. Използвай всеки шанс да се проявиш, да заявиш себе си. Покажи воля, смелост, активност. Защитавай интересите и границите си.
Бързите ти реакции ще бъдат подложени на изпитание. И още нещо. Освободи се от всички ненужни обвързаности, като хора, ангажименти, задачи, които те претоварват. Петица мечове, това е посланието за растеж. То идва чрез осъзнаване. Не всяка победа се струва цената. Понякога истинската сила е да се отдръпнеш с мир в сърцето. Събери силите си и отстоявай себе си и позициите си. Не влизай в интриги. Научи се да различаваш ситуациите, кога целта оправдава средствата и кога не всичко е на всяка цена. Няма смисъл да плащаш прескъпо за победа, която вече не е нужна на никого. Нали? И последното послание, което идва към нас тази седмица, е от оракула Тайнствената гора и гласи: точно такава каквато си. Този, който винаги е недоволен от настоящия момент, никога няма да има по-добро бъдеще. Дай си позволение да се чувстваш удовлетворена тук и сега. Посланието е просто и истинско. Спри да чакаш момента, в който ще бъдеш достатъчна. Всичко, което си търсила, вече е тук. В начина, по който дишаш, в начина, по който усещаш живота точно сега. Днешната подредба беше много силна. Паш чаши и страшния съд отварят седмицата с вълна на чувствителност и ново вдъхновение, а двойната петица в края показва разчупване на стар модел чрез осъзната промяна. Тази енергия не те кара да действаш, а да бъдеш осъзнат, дори в най-малките неща. Ако нещо в това четене те докосна, вземи го като тихо напомняне, че си точно там, където трябва да бъдеш. Ще се видим в следващия поток. До тогава, пази вътрешния си мир и до скоро!